EA Games. Challenge everything. Hi, I'm Brooke Burke, and I play Rachel Teller in Need for Speed Underground 2. Playing a racer in the game was a lot of fun, but on the streets, I make sure to drive safely and responsibly. When it comes to racing, make sure you only do it on the streets of Underground 2. So remember to always use your seatbelts and obey the laws of the road. Здравейте, приятели! Аз съм Supreme King и както виждате, това е новата им поредица Need for Speed Underground 2-ката. Значи, той има единица, но аз реших да започна направо от двойката, защото единицата е твърде стара игра и смисъл... няма да има нужния интерес, смисъл... Няма да... едва ли ще ви е интересна, тъй като е толкова стара и да, реших да започна директно от двойката. И да... това е първият епизод, както виждате, и започваме кариерата. Започваме нова кариера и нека да започваме. Ето, това е първата катсцена. Hey, Hotshot, you're cleaning up out there. Scored the babe. Have you thought about what's next? I don't think there's anyone out there that can beat you. We like what we see. Throw my posse for you, and I ain't taking no for an answer. What's it gonna be? Hey, the party's kicking and they want their star. You better get here quick. Take care of a little problem. I figured you might want to change things up to help clear your head. Can't say I blame you. Hey, listen. When you get to Bayview, my gal Rachel will hook you up. She's loaned you her ride. It's at the airport waiting. Now it's her baby, so be gentle. Good luck, bro. Be seeing ya.
така, дами и господа, тук идват нашия Рейчел и Брайан. Hey, how's it going? I'm Rachel, Samantha's friend. I heard your plane finally got in. Well, welcome to Bayview. Така. Hey, if you haven't already guessed it, what you're hearing is the car's short message system, otherwise known as SMS. I don't know if you're familiar with it, so I set it up for first time use. Read the instructions to find out how it works. Now check out the mini-map. It's simple to use, but make sure you get familiar with it. This is the big city, you know. I need my ride back soon, so meet me at the car lot highlighted on the mini-map. Come. Сега мисля, че трябваше да отидем на нашето място да се състезавам в случай. Така, наистина тази кола е много бърза, но с съжаление няма да може да придържаваме още дълго. Трябва да си много кола да се развива. Нали там да минаваме състезания, всякакви евенти и така нататък цяло. Надявам се да попадне самата игричка, наистина мен много ме радва. Така. Имаме някакви състезания, за че се обиколите. Да, се обиколите и нека да го направим. Обаче гадното е, че на тази твърсти е, че се пълни автоматично трябва да дрифтите. Дрифтите или се пълни. Аз си много дрифтвам, да ви кажа, че съм добър. Аз съм повече, нали, така по състезанията. Така, първа позиция сме, а името ми е ДС, съкратено Deo Strikers DS, нали, съкрещение, защото Deo Strikers цялото име нямаше как, нали, цялото ми го пиша. Това съкрещение написам. Да. Като вижте, първа позиция сме, да се има две обиколки. Да. Малко неудачно, но да. Мене не се забавяхме, че толкова е много. Мисля, че още никак няма нужда да купи, защото е добра позиция. Аз принципно се пасвам тъм за успешни случаи. Прямо когато са ми бегали да ги настигна и бягам, тогава обикновено си изкъпим това. Или пък в начало да ги бягам, едно от двете. Обикновено. Така. Скоро ще станем втора обиколка, както виждате. Това се разпина на гласа. И да, ето тук е. Финиша. Свет, втора готовка. Надявам се да ви добавя графика, както казах. За годините си просто графиката много добра. Обаче съм сигурна, мисля, че не съм сигурна право, че ще става в километра скоростта. Вече си минавам по-стъжната права. Да. Тук леко ми е падна на приемовете. Да. Да, тук приемовете не може да падат. Не, защо? Оправите се. Не знам защо не паднаха. В момента тегля и играя по стъжовете. Може би заради това. Да, неща. Да, сега си ето, сега си екстра. Времата си екстра. Преди малко паднаха жестоко. Както казах, най-вероятно защото тегля игра. И той се извинявам. Да.
игра на почти максимални графики в тези битовите. Сега бъде се точно на финала. Или пък точно на финала. Точно и да. Четме. Първи сме. Така. Така, сейфаме нашата игра. Hey dude, what's the holdup? You lost or something? The car lot is on the mini map. Hurry up and get over here. I don't have all night. Епизодите на Underground 2 са около 15 минути някъде. Може и стигна до 20. Не знаем. Да. И да, тук не беше много беше на пропуска. Сега, така се. Добре, ще много почне това, че да... Обаче май не сме направени, а всъщност да, пак и опита става. Пак воля. Това е, ако не се лъжа, тук подминахме. Това е спринт. Да, нека направим и този спринт. Така. Това даваме никакъв стик, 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 никакъв стик. Вече състезанието на 50% почти изпълнено, да не коши толкова някой да остава. Така. Първо място сме. Чисто казвам, аз Need for Speed Underground съм играл от може би 2-3 години. Все още спомням някои неща на играта. И наистина, аз все още не кефи като цяло. Да е четвърта, тире те и пета година. Не казал, графиката е отходна. Да, естествено пак се пускаме. И... е на 90% финала. Тук бих използвал и шилни пускаме финала. Финалният забор е това. Естествено се пускаме. Но пък важното е, че печелим. Така. Спечели по това състезание. Опа. Сейф. Добре. Продължаваме напред и с последното състезание. Hey man, I want my car back. You better haul over here ASAP or I'm putting the word out on you. And that means no more racing until I say so. Get over here. Now. Това спори епизод на Суспичата на 2. Така. Състезание или... Чакай, в момент само. Да, състезание или пък...
Не, не, това не е състезание, това е шопа. Да, и мисля, че тук вече се разделим с хубавата количка. Да. Finally, where have you been with my ride, huh? There better not be a single mark on it. Sam claims you can drive. Maybe so, but you ain't using my ride. Use your cash to pick out a set of wheels. I'll call you later. Hey, you can finally replace those wheels you lost. Samantha just wired over your insurance payout. Seems it finally came through. Pick out a ride. I'll pick up with you later. Определено мисля да започна с Маздата. Мисля, че да, Маздата. Избирам Маздата. И да, избрах Маздата. Наистина мисля, че най-добра ще се представим за началните състезания. Сега вече имаме някакво състезание, мисля, че. Сега не съм с нулев тунинг, така да се нарече, колата пак горе да оставам, нали? Мисля, добра си. И следващия път също да не забравяш и нагласи и изчисля скоростта в километри. И блъскаме се както винаги. Как иде? Ето. Така. И мисля, че това там ще е новият гараж. Това да е, нали, за този, за този първи епизод в Underground 2. Надявам се, харесвам епизодът. Така. Вега на правите с мазката си избирах за начало на кола. Let me give you the 411. Everything in the Bayview race scene goes through me. And if you haven't noticed yet, it's the place to be. The race scene here is big. Whatever you like, you can find it, if you know where to look. Drag, drift, circuits, and way more. The scene runs so deep, we're racing in places you wouldn't believe. Of course, with that comes an opportunity for some serious money. Best of all, there's an invitation-only series called the Underground Racing League for the elite driver, where the coin and the props are off the hook. All it takes is the right cred and the proper connections. Remember, this is my town. You're a guest, so max respect. Round back is Tommy. He's a wizard under the hood. He'll hook you up. Hey, dude. Rachel set it up so you can handle all your business out of the garage. She set aside some room for you. Come on, I'll show you where you can store your rides. Yo, here we are. Your own personal space. You can lay out all your parts and gear here. There's also some tools in the back so you can custom tune your ride. Тук е тунинговане. The safe one. И да, те сейфам за този епизод, надявам се да ви е харесал. И да, знаете процедурата. Коментирайте, лайквайте, абонирайте се и да, следващия път.